имаше някакъв кон и се изпълна. Да, хайде. И напред даваме. Я вие. Напред даваме. О, тъй макенчи. Там. Не е точно кенчама. Първо сега чуем към къде. Искате ли да там? Да, това. Айде добре, отиваме на тук. Мисля сме навън къде, ама отиваме там. Някъде там. Ще видим. Хора, ма има бездомните, не знаем. Хора, съм се чуда как са имали стори сила. И така, тук има хладилник. Много странно. Как има хладилник и да. Там. Ади! Айде! О, не, мириш. Миналия път, значи, чухме нещо, имаше човек. И чухме нещо и започнахме да изтичаме. Сега минем по нов път, защото от тук не сме минавали, нали? Случихме горе да отиваме в друга. Дай да видим. Отгоре нямаме идея къде сме. Майко. Майко. О, Таре! Кати, айде! Не отиваме на обрат. Кати! Решихме да оставим, защото ние искаме да свършим, тя не иска и да. Али, Ади? Ади, кажи нещо за хората. Казах да. Ади. Да. Ади, ви? Да. Здравейте. Много гадно. Що? Ау, бе. Да. Май, загубих пър. Някъде. О, май, там е Катя. Тя е сама с един прост телефон. Ако не стане, трябва да се обадим. Ако се загуби. А проблема е, че ние няма как да знаем къде е. Ако се загуби, ние трябва да влезем и да й помогнем. И да. Чакайте. Я се обади на Катя. И кажи, че да извика. Ако трябва. Ай. Чекайте. Къде си замъкна? Цветен. Излизаме. Помните ли си тук как се гниетеше да ни газ? Да. Аз ще ми беше много гадно. Хора, предпочитам да се обадим на един човек, който да ни помага да спъва, като предно задно, да. Ще питам, ще ги накарате да им се обадим. Не стана, защото е голяма и да. Те ме в KFC спора за обувки.